и си имам проблем още от раждането. Няма да използвам термини, защото е излишно. В смисъл, това са медицински термини, които няма да ги казвам, но като цяло се чувствам като жена още от както се помня през целия ми съзнателен живот. Се чувстваш жена, демек откакто си роден си се чувстваш жена. Да. Добре. И на колко години за първи път спиш с мъж? На 18. На 18 години ти беше отворена халката. Не, по другия начин. Устата. Преди това ми беше срам като цяло да спа с мъжа. Имам неуспешен опит преди това. В смисъл беше ме много срам. И като цяло съм така човек, който трудно се отпуска. Беше ми наистина така доста търсене неприятно. Но на 18... хората сега в момента, нали, е по-друга модата, почват на 12-13. Аз не съм така. Значи ти на 18 години направи за първи път това духалка. Да. В смисъл го духаш. Да. А кога за първи път мен ме интересува ти е отворена халката? Смисъл, може да е малко неудобно въпроса, но моите... Не си спомням точно като година, обаче мисля, че в студентските години. В студентските години? В студентските години. Добре, дали ти, като имаш, значи, такива работи отзад, дали усещаш ти нещо хубаво, защото ти имаш предвид, че ти си жена, така ли? Дали на теб ти е по-хубаво, защото това не е създадено за да влиза нещо там, а пък да излиза? Аз мисля, че всички го практикуват това и на мен лично, доколкото си спомням от тия години, ми е било хубаво. По-скоро, например, удоволствието е от, как да кажа,